Компаниите започват да използват по-размити термини. Project-based, hybrid role, contract to hire. Това звучи модерно, но крие несигурност. Кандидатът не знае дали ще има стабилни часове, осигуровки или възможност за развитие. Много експерти смятат, че това е начин компаниите да си запазят правото да решат по-късно, в зависимост от бюджета, нуждите и представянето на кандидата. Има няколко причини, поради които работодателите вече не посочват типа на заетост. Първото нещо е икономическа несигурност. След пандемията и инфлацията, много компании не знаят колко дълго ще могат да поддържат постоянни щатни позиции. Второто нещо е гъвкавост. Искат да имат възможност да наемат хората временно, сезонно или на проектен принцип, без да се обвързват. Третото нещо е избягване на данъци и осигуровки.